концепцията, с която ние като Агенция пътна инфраструктура сме кандидатствали, това е за обходен път на град Казанлък. Нещо, което не чух поне лично аз в предходните представяния, пък бих искала да ви разясна защо и защо се намираме тук пред вас. Новия програмен период стъпва на един по-различен подход. Това е така нареченият подход от долу нагоре, т.е. търсят се потребностите на гражданите по места, търси се тяхната голяма обществена подкрепа за съответната дейност и едва тогава се продължава нагоре. Защо стигнахме до днескашната дата, днескашната презентация? Когато управляващият орган на ПРР обяви, не, всъщност още не беше обявил, извинявам се, доста по-назад започна всичко, ние започнахме да се готвим и да търсим именно такива интересни предложения, които да имат широко обществена подкрепа. Нещо, което е изключително нужно, належащо и гражданите се нуждаят. Тогава получихме, мисля, че беше първото писмо от страна именно на община Казанлък, за което бих искала да ги приветствам, за тяхната изключително активна роля, в която ни обърнаха внимание, че община Казанлък има нужда от обход. С екипа го разгледахме и видяхме, че наистина тази тема е била обсъждана доста назад във времето. Започва се с изграждането на идеен проект и до там нещата спират. Разглеждайки още по-мащабно, видяхме, че Габрово напредват, не само Габрово, Агенция пътна инфраструктура с обхода, с тунела по Шипка, бавно и сладно нещата се случват. Тоест, заложените индикатори по отношение на товаропотока, пътникопотока, които ще тръгнат от там и съответно ще се движат посока Казанлък, тези момент ще се увеличат изключително много. Липсата на, т.е. на дозавършеният обход на град Казанлък означава, че целият този трафик ще влезе в града. Тежкотоварният, транзитният трафик ще преминава през този изключително красив град Казанлък. И именно сега вече стигаме до това, какво правиме ние тук с част от екипа ми. Ние идваме, за да получим евентуално вашата подкрепа. Т.е. искате ли АПИ от тук нататък да се заеме и да продължи след вече този идеен проект, да продължи нататък в едни малко по-бързи темпове. Тъй като знам, че очакванията към Агенция пътна инфраструктура са изключително големи, но и желанията, потребностите, развитието на всяка една община е много различно. Сега имате шанса, посредством вашата енергия, вашето желание, дали искате този обход, да гласувате за концепцията, която Агенция пътна инфраструктура подаде самостоятелно. Има такива онлайн анкети, там на страницата на общината, на областния информационен център, включително и навън, за да кажете дали имате желание и да дадете своята подкрепа, своя глас в това Агенция пътна инфраструктура да се ангажира в едни изключително кратки срокове да започне изграждането на обходния път на град Казанлък. От тук нататък обаче самия програмен период, изискванията и на управляващия орган са изключително тежки и сложни. Първото нещо е това обществено обсъждане, да получим вашата подкрепа, дали искате да се направи такъв обходен път на град Казанлък. Оттам нататък минава един малко по... Минава се през регионални съвети за развитие. Аз опитвам да не боравя с нашата сложна терминология, но в общи линии, докато се стигне до... защото преди това слушах внимателно и се говореше за проект. Ние нямаме проект на този етап. На този етап имаме предложения, които всеки един потенциален бенефициент дава и казва, това е моето предложение за развитието на съответната община. Оттам нататък вие гражданите може да дадете своята подкрепа, коя дейност я намирате за важна, за водеща за общината, за да продължиме напред.